много ви обичам като приятели, защото знам, че е малко, но на видеото на Чарли постигнахме цели 4 гледания. Много ви благодарим. И той също е много готин според вас. Но аз съм най-якия, защото все пак аз правя... Ей! Значи като начало той е много смешен. Той е смешник. Да, сега не забравяйте всичко. Това е много добре за мен. Защото аз се опитвам просто да не се новата кошмари като мен. И като Сашко, нали? И за това просто да ви казвам, че ние не сме братя, но ще правим видеа заедно, да знаете. Окей, който, ако искате ново видео, трябва да достигнем поне 100 сабскрайбъра, поне 30 лайка ще направим ново видео и за 100 сабскрайбъра ще направим още 50 видеа, да кажем. 55 видеа. Само ако достигнем 100 сабскрайбера. Окей, радвам се, че ви познавах и най-вероятно сега ще ходим на площ, така че чао!